Спартак Варна срещу Локомотив Пловдив. Финал на турнира Данон 2011. От изключително празнична обстановка, двата отбора вече са на терена под ръководството на Николай Орданов и Николай Кънчев. Отборът на Спартак Варна в тъмно-сини екипи с жълти кантове, съперниците в червено. Победителят от този матч отива на стадион Сантьяго Бернабео. На световното първенство Данон 2011 през месец октомври. Ето го и началото на срещата. Отборът на Локомотив Пловдив. Номер 1 Георги Ангелов, 2 Антонио Топалов, 3 Мартин Гарабедян, 4 Неделчо Стоянов, номер 5 Георги Николов, 6 Хасан Мустафа, 7 Цецо Главчев, 8 Петю Главчев, 9 Антон Димитров, с номер 10 Расим Шулейман, 11 Теодомир Романски, 12 Иван Георгиев, номер 13 Арханисив и 14 Ивайло Панев. Грешка в защита, възможно си, това е 1-0. 1-0 за Спартак. Автор на попадението номер 7, Ангел Ангелов. Спартак Варна, номер 1 Атанас Савов, 2 Румен Касавов, 3 Радослав Михайлов, номер 4 Галин Георгиев, 5 Михаил Асад, 6 Кристиян Костадинов, номер 7 Ангел Ангелов, 8 Данил Димов, 9 Ивелин Маджаров, 10 Димитър Митков, 11 Калоян Диев, 12 Георги Христов, 13 Семен Шейтанов и номер 14 Георги Милушев. Чудесна изява на вратаря Атанас Савов и възможност за контра на варненци. Един какво ще направи Калоян Диев. Изключителна битка около гол линията. Така приключва първото полувреме. Финал на турнира Данон 2011 Спартак Варна вой с 1-0 срещу Локомотив Пловдив. Изключително спасяване на вратаря на Спартак Атанас Савов. Резултатът остава само 1-0 за Спартак. Остават около 11 минути до края на редовното време, разбира се само на тестта на Николай. Невероятен натиск на Лукополис, но гол все още няма.
А се пада жълто. Отборът на Локомотив ще изпълнява втори. Тоест вратаря на Локомотив отива на вратата. Първи ще бият варненци. Се разтегна като пантера. Неделчо стоява в назад точката. Ако се отбележи, Пловдив печели. Локо Пловдив е шампион на Данониада 2011. Победната дуспа, единствената дуспа. Неделчо Стоянов. Аплодисменти за треньора Апостол Костадинов, който успя да извади много тежък матч. Най-добър вратар Георги Ангелов. Който спаси по невероятен начин дуспата в финала. Гол майстор на турнира Александър Тимофеев, Черноморе, 4 гола. Награда Фейерплей печели един от основните опоненти в финала. Ивелин Маджаров, Спартак, Варна.
Финалната четворка, четвърто място за Черноморец Бургас. На трета позиция футболен клуб Черноморе Варна. Второ място за достойните съперници и отбора на Спартак Варна. Ангел Ангелов, капитана. Шампиони в турнира Даноняда 2011 Локомотив Плодин! Отборът на Локомотив отива през месец октомври в Испания, на столицата Мадрид, на световното първенство Даноняда 2011. Старши треньор на Локомотив. Апостол Костадинов. Човекът, който тактически изпечели финала, след като губеше през по-голямата част от матча, а накрая неговите участници на късмети придушиха. Качила на табелка и написала